Сега забравих се да си взема цигари. Чакай малко, сега ще го отворя. Трябва да сложа водонепроницаемите маратонки. Защото иначе лошо. Не знам по какви локи ще ходя. Който не знае, Соломон. Такива им ги купувам аз. И затваряме. Да заключим камиона. И сейчас ще ви покажа къде беше количката. Ама най-вероятно на няколко части. И хюмнетата немски тук няма. Трябва да прибягваш от друга страна за пешеходци. Само че има на едно място, където да отидеш на магазина и няма пешеходна пътека. И всичките свирят. Мършовите гимджанци. И на този завой те по принцип карат бавно, ама има 10% те така на двойни ленти германци деца състезават. Е пак не като България. 90% да са. Тук са 10%. И с нея количка ще стане проблем, който е гледал клипа. Вървял съм отдясно, оне минава покрай мене и ми бибика. Ще ме блъсне направо. Аз вървя по бордюра. Ма не. Тоест, те страхливи. Те трябва да им е чисто всичко пред тях. Мърши долу. Аз утре тук на среща се разтоварвам. Трябва да вляза навътре. Дясно има офис и ще им дадат рампа да разтоварвам. Обаче трябва да вия тук надясно, едно малко кръгло, после наляво да мина при Хофнера и после надясно. Ама аз съм българин, ще ми ба майките германци, ще мина и тук направо направо ще ми. Виж го какво прави. Тук няма пешеходна пътека. Аз да отивам на магазините, те са там. В дясно. Пешеходна пътека няма тук. Всеки ще уби и ти свири, че нямаш право. Направите бе. Мърши долу. Някъде пешеходни пътека. Ей, тук както си върви, ама аз съм на пътя. И направили, сложили камъни. Виж, и ми направи една алея тук, да се движи пешеходеца. Мърши. Айде, чао. Се видим от магазина.